Въвеждане на данни в SPSS. Въвеждането и работата с данни в SPSS става от прозореца за управление на програмата IBM SPSS Statistic Data Editor, DataView. Преди да се пристъпи към въвеждане на конкретните стойности, трябва да се зададе какви променливи величини ще съдържа файла с данни и техните характеристики. Това става от Variable View. В Variable View всеки един ред от таблицата, която съдържа Variable View, съответства на една променлива величина. Характеристиките, които могат да се въвеждат, е кратко наименование на променливата в колона Name, вида на променливата, количествена, време, парична мерна единица или текстова променлива string в колона Type, разширеното наименование на променливата в колона Label, кодовете и етикетите на категорийните променливи в колона Values и скалата, в която са измерени променливите величини в колона Measure. Ще дефинираме две променливи, първата от които е номинална, а втората количествена. Нека първата променлива величина, която искаме да въведем, да е пол на изследваните. Ще я обозначим с краткото наименование P1. Кратките наименования, които се записват в колона Name, трябва да отговарят на определени изисквания, трябва да бъдат уникални, не може да има променливи с едни и същи наименования, трябва да започват с буква и да не съдържат оператори за аритметични действия и празен интервал. Пълното наименование на променливата се задава в колона Labels. В нашия случай това е пол на изследваните. Пълното наименование на променливите се появява в резултатите от обработката, така че е уместно те да бъдат изписани по начин, който би бил удобен за разчитане на разпечатките на SPSS. Пол е номинална променлива, две възможни състояния съдържа, мъж и жена ще ги въвеждаме с кодове 1 и 2. Кодовете и наименованията на категориите се задават в колона Values. Това става последния начин. Активира се клетката в колона Values, натиска се бутона, който се появява вдясно на тази клетка и това отваря диалоговия прозорец Value Labels. Кодовете се задават на реда Value, а съответните им етикети, наименования на категориите на реда Label. Записваме код 1, с него ще въвеждаме факта, че даденото лице е от мъжки пол и натискаме бутона Add. С код 2 лицата от женски пол. Натискаме бутона Add. Когато въведем кодовете и етикетите на всички категории, потвърждаваме с OK. Скалата, в която са измерени променливите величини, може да бъде зададена от колона Measure, като са предвидени подразбиране три опции: количествена, Scale, ординална, Ordinal и номинална, Nominal. В нашия случай променливата е номинална. Нека втората променлива да е възраст навършени години. Краткото наименование на тази променлива да е P2. И след като е измерена в навършени години, променливата е количествена, задаваме Scale. След като дефинираме всичките променливи, които ще съдържа нашия файл, преминаваме към DataView, където се въвеждат стойностите. Краткото наименование на променливите се появява в заглавния ред на таблицата с данни. При задържане на показалеца на мишката върху съответния етикет се появява пълното разширеното наименование на променливата. Стойност се въвеждат с клавиатурата. Когато се въвеждат категорийни променливи, каквато е пола, потребителят може да вижда етикетите, както е в случая, или кодовете, които въвежда. Това става като се натисне или освободи иконата Value Label. При въвеждане на категорийни променливи е уместно да се виждат етикетите на променливите, защото допусната грешка при въвеждането много ясно се откроява на фона на появяващи се етикети на стойностите. Освен това, категорийни променливи могат да се въвеждат и от падащото меню.
което се появява в свободните клетки. Количествените променливи се въвеждат с клавиатурата.